Здравейте! Тук е новито плея. Додия плей се научи се да го... Хубаво, аз съм Шалбуки. Днеска ще играем кариер мод. Дързо го дам. Ти от ли си? Не! Милен сутин! Чакай. Аз го натискам. И... Надявам се хора добре да върви фифата. ГГ 2 на 11. О, аз съм се объркал сигурно. 2 на 1. Аз го гледам. Ти знаеш кой е паднах? Като симнах мача. От кой е паднах? Не. Приятелски матч с Манчестър Юнайтед. Аз съм с Байер Мюнхен, символ матча и накрая какво обида? 2 на 1 за Манчестър Юнайтед. Аз виждам друго. Чакай да видим. На мястото на Тиаго ще сложи. Не бе, Тиаго да си стои, Не се го прави. После ще го вкараме Тиаго, После аз съм на второто по време, не? Хубаво не лаги. Добре не лаги. Не. Опа. Сега трябва да режа клипа заради тебе. Ти наистина не ми говориш и путката пишката, Не бе! Правих малко дат битбокс. Дай, бай, това Big Box. Не. Къде стреляш, бе? До тебе. Ей, ти! Добре върви. То път добре върви. Ох, малеко, малко фитни. Говори малко. Не искам. Аз искам. Ти си говори, бе. Говори си само, ходи там с Ти кошка. трябва да коментираш нещо, шаршуш. Трябва да коментира майки ти. Снимаш. Само те чуя, идва и ти шляпка два шамара и аз. Ако не го види... Оле, Майкъл! О! Айде, говори малко, кое вкара? Айде, здраве! Рубен. Шестата минута. Аз сам да дойдеш. Ви бах Ще майката. говоря, ще правя тики-така. Те ще ги правя на луди карчовки. Тя кръчовки. Аз съм правила. Тя и сега ще На направи... съдията винаги правя. И сега ще направи едно нещо, дето... Дай ми слана за това. Добито краша. Ма научи. Добито краша. Доге плес, бе! Така справи, бе. Не можа го направи. О, къде подавам с таколя. Всичко отменени. Ще да малко дуспочи. Ама не беше. Ана! Робан. Робката. Ма купира ръка. Ами да, няма що, нали? Ти съм кой са межва човеко. Аз така вкарал голови, човеко. Влезе с нова. Бия ли такова нещо? Снимаме клипа, бия ли да пърдиш, бе? А гледай сега какво
Ами стига де стига. Еми аз го правя, омага! Оле! Оле! Оле, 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 Ти ще го измориш то човека. оле, оле, оле. Оф, я забрах това. За какво ти? Играй и аз. Песня. Няма да кажи хора, ще слушам една песен. Ами ще казах една песня. Песен казах. Песня А, казах. гледай си работата там. Добре, после като кача клипа ще видим. Байер Леверкузен са един много водят някакъв Бремен. Бремен! Оле! Оле! Отиде си! Някакви бременни сигурно. Бремен. Я затваря към бремен. Скоро. Оле, майко! Кът минах! Каква рулетка, майко! О! Сега Ален Робен! Робен! Центриране на Робен! Какво? Какво беше това? Яо бързо! Спри тази тъпа песен! Казвай. Човек спри тъпата песен, ще ни разумиш тези клипове! Ако кажи, бе? Гледай сега! Що ми го показваш, като има клип, омага? Ще режеш тука. Гледай сега! Гледай сега, какво направи Роман Левандовски? Гледай сега! И какво направи Дария Скорема? Защо той тъпо нещо ми го показваш? Защото той като тебе. Ако искаш. Абе. Оле! Аре беги от себе, Словак! Викам се, бе. Рибката! Гиги! То клип се развали често бъде. Ами... Спри тъпата песен и ела да ме гледаш. За кой те гледаш? Поне спри тъпата песен. Какъв вал, бе? Той е... Хора... Тати! Браво, Рубенка! Рибка, браво! Опа, опа! Робен, Робен, не си толкова бърз. Между другото, хора, това не обичам на FIFA-та, че не са направили реалните неща. В смисъл, бързината на Робен е по-голяма, отколкото на FIFA-та. И поне малко да го оправят това. Да си оправят игрите поне малко. Те ги оправиха, ти къде гледаш? Човек! Компа ми е слаб и затова играе 14. Еми, да си гледам 16, по-бързо си там. Те си ги оправиха вече игрите. Аз си говоря за старите игри. Еми, старите игри, кой го е гледал тогава? Ами не знам, някой, който е бил по старите игри. Да, сега ми върви на 16 в описа. Не! Коя минута е? Ай, лам, 39-та. Тук сега усещам, че е гол, дай ламка. Аз усещам, че сега ще дойде на ком. О! Бразил! Гледай сега. Повторението, майко, какъв красив гол. Гледай сега. Моя коя е по-късно. Моя велика бъкър. Хора! Ще набаднат от това, бе. Не, наистина ще набаднат. Коя е? Този клип се публикува в YouTube, бе. Кой
паднат! Да бе, не могат! Затова в Майнкрафт съм паднат. Майнкрафт не е ютуб, момче! Майнкрафт е просто трябва да имаш сервер да му играш. Аз имам! Абе, има... къде ти го обяснил? Никак. Абе, сега играй. Оле! Аз съм ти загоден, пък изведнъж стана нещо като извеждаш просто. Свиркай си на... Телефона свиркай. Аз ще да кажа нещо друго, май това става. Центрирали! Айде! Майко за мой! Майре, папа! Аре, просто тук смени ти. Хора, сменяме се на едно по време, ще направим... Доги плейс и това да играе. Между другото, не. Първият матч ще го направим, чакай малко. Първият матч ще го направим да е цял, а втория ще го направим само на моменти. Хубаво, ще му го кажа сега. А пък може да е... Абе, ще промена схемата, защото чакай, че много гадно сега така. Не само един матч ще има, хора. Вечерта към 9, може би пак ще кача. Имам 3 абоната, бе. Давай, 4 с моя. Как е? Еми не знам, пиши. Абе, как 4, бе, брат? Еми аз съм... О, не! Той Никито се абонира. Кой Никито? Мито от вас там беше. Сега почва малко тики-так систем. И повика Евгений и казали, че ми е хубав канал. Еми, не знам. Каза, че да, добре, че обаче името трябва да се промениш. Това е лесно, какво се прави. О, не, имобили не. Лайк, Аз взех си. get up. Левата, сексуална е към рибата. Рей Мистерио! Защо е така? 3 абоната имам. 3 ли? Еми, де да знам. Ето където направих 212 кил тук направих на този епизод. Виж ли? Давай, аз... Не искаш ли? Оле, Нойер! Ея! Чуя да направя една смена. И позициите трябва да сменя. Това е втори епизод. Ще го направя като моята кариера, защото аз съм забавен. Що ли на доски? Така, страйкер. Мюлер. Не бе, Мюлер си на място на Робен го служи, бе. Да, така ще направя. И Мюлер. На мястото на... Чакай се. Знаеш какво ще стане сега? То май тя го трябва да го вкараме на... И Мюлер. Така. Така е моята тактика. Чай, сега ще кажа как се вижда. Да. Да, обаче Мюлер ще го направя ръд сама. Ме. Не знам колко... Сега. Давай бе, човек, по-бързо. Давай. А на място на Мюлер седи... Мюлер няма го правя. О не! Мазех ти. Аре бе, ще стията тук. О не, ти не можеш. Не, но, що толкова бързо ми върви, не мога да обясня. Какво става тука? Какво става тука? Миле, за сега добре. Миле беше това. Спри са! Не! Спри са! О, как се дигнах! Как се дигнах? О, ей! Не ми свирка! Как Я ми свирили на...
Провалихме видеото. Ма това що тук не се показва? Ама не сме снимали, бе! Не, то Снимали се. Де да знам? Не, бе! Това се скара към толкова смешни моменти. То после толкова по-провалени. Ама не идей ми взимай топката, бе! Аз като ти казвам да ми... Кажи, бе! Моля пъснат се на пейнтбол, ще ги трепа. Аз само на пейнтбол мога да играя, бе. Между другото и на мене ми се игра на пейнтбол. Евгений само стената си целил. Кое? Евгений само стената си целил. Защото и аз го гледах. Така спре! Дали мога да направя свети гол или... Наистина слаб съм самци. Той пък изобщо не... Как го мина! Това е диспа. Контузика. Контузика Левандовски. Не са. Контузика го виж как лежи момчето. Момче! Чай с Робен съжда. Ставай! Контузил се. Не, бе, сега Пизаро трябва да слагаш. Не, той пак може. Може да е временно. Не! Временно. Много че лаги. Айде, да, трябва да го спре. Вие са си твои сте кой да контужите, нали? Това ще отнеми сега. Не, служи Гьоце. Гьоце, че го се... човек. Айде, контуз се. Робен, има моя глава. Карай, бе. Това ще отнеми 5 месеца, човек. Мръдни се от наказателното. Гони! Върне на нове. Да екстрадизирате. Ко каза? Така ще прави. Тики-така. Леса. Так. Не там! Не! Аз му турнах шпагат. Направо го турнах. Гледай сега, гледай. Спарта! Даже нямаш контакт. Мобилни. Имаше добри имаше контакт. Този клип съвсем го развалихме. Махни за наказателното ми, къде отчуеш? Ще кажеш направя. Къде отчуеш? Ще питам Свети гол, то па не стане. Защо? Още като малък, винаги мълча. Турни шпагата. Мърси лок! Локито. Така! Локито! Ари бе, тръгнете бе! Аре, Робенка. Че турни шпагата бе, Но утре респауна може да играем, ще изгледаме това. Ще играя на такова, пейнтбол ще играя, ще ги трепа всичките. Чакай. Ти може да си го продължиш колко. Видяли! Аз с Робен и така на финала вкара гол такъв. Да обидиш със странично. Изключи Wi-Fi. Какво не ти скажу, човек?
Чакай, сега си правя. What the fuck? Негра! Пригодите. Това ви остана някъде 15 минути. Твоето... О, чакай, не! Така, трак. Ай, бе, човек, били си толкова като... Защо не натисна ито и да направиш финиш? Не може да стане така. Не става финиш. Да, става, Ей! Фъгълч. О, чай, сноер. Ай, тръгни сега с него. Ой, той ще ми вземе топката. Къде Да се бе? моята е. Не! Ой, така ще правя. Гле. О, беге! Ой, ще подам на Ноер, той знае как да се играе. Не знам, помощ! Ще вкарам автогол. Не, това от мен мучо, нали? Помощ! Души ми пречета. Нор така прави. Ще ги мина всичките. Еми, това е за нас. Бай, това ли да ми искам? Чакай, не. Хора, това ще бъде за този клип. Надявам се ви е харесал. Абонирайте се, харесайте за още още матчове и така. Харесайте клипа и се абонирайте за мен. Аз бях Шалбук, това беше Doggy Plays. И чао, лапайте пишки. Чао.